И така зачестяват случаите на опасно и неразрешено шофиране, случаите с дрифтове, включително и в градски условия. Пореден такъв случай на автомобил, който опасно се върти и застрашава и други, в Русе стана популярен в социалните мрежи. Ето го в кадър, този герой в кавички на деня. Виждате ситуацията в София, специално до НДК, където имаше едно завъртане, така нареченото дрифтиране. Там успяха да издадат акт за нарушение за 3000 лева властите. По един текст от закона, по който се казва, че ползваш пътя за пътната инфраструктура за някакви други цели, да, различни от нормалните. Защото в закона се оказа, че няма определение за дрифт. Конкретно за дрифт няма, но разбира се, че има начин тези 3000 лева, които споменахме, да се наложат. Наталия Йорданова ще включим от мястото, където е направен клипа, заедно с пътен експерт. Ще ни разкажат самото място какво е, оживен район ли е на града, колко опасно е това нещо. Посред бял ден се развива действието и в случая по кой текст се разсъждава да има и санкция. Надявам се, че не се разсъждава да няма. Добро утро, Наталия. Добро утро. Добро утро. Площад Батенберг, градинката на площад Батенберг, стария център на Русе. Зад мен виждате регионален исторически музей, до него екомузей с аквариум, до него гимназия Христо Ботев. Оператора ви показва в момента градинката, която е много посещаема. Регионалната библиотека Любен Каравел, а до нея детска градина. След малко ще видите, че тук има три пешеходни пътеки, през които дрифтера е преминал. Здравейте, господин Костадинов. Здравейте на вас, на зрителите на Нова. Да ни кажете, вие видяхте клипа, говорихме с вас предварително за това. Какви рискове представлява този начин на шофиране? Вече обяснихме оживен район, населен. Деца, много хора, дори тук има и наблизо и заведение. Първо ще обясня за това как се извършва този вид движение. Това е умишлено занасяне на задния мост, на задната част на автомобила, при което автомобила се движи по така наречения начин чрез презавиване или дозавиване. За да спазва траекторията на движение на автомобила, водача трябва да поддържа буксуването на задните колела, предимно на автомобилите, и действие с волана в посока обратна на това занасяне. Но това се прави нарочно в случая. Това не е спорт, защото не се извършва на писта и най-вероятно е наказуемо от закона. Това е умишлено. Да, умишлено. Не мога да кажа дали е наказуемо от закона, извън моите компетентности. Крие много опасности този вид движение за така нареченото изпускане на завоите. Възможно е движение към останалите участници в движението, към пешеходци. Както казахте, тук се намираме в централна част на града. Най-малкото библиотеката е притегателен център за деца ежегодно през цялата година и през светлата част на денонощието. Пресича най-малко две пешеходни пътеки. Тук зад нас има още една. Аз казах, че там са три, зад нас четвърта. Ние не виждаме предния завой, преди да е сниман клипа. Възможно е да е бил направен дрифт още от предходния завой и да е продължил насам. Според вас, как трябва да се реагира при такива ситуации? Защото най-сериозното би могло да се случи, ако излезе от пътя и премине през тротуара. Не би трябвало автомобилите да се движат и да се управляват по този начин в населено място. За останалите участници би трябвало да се пазят, ако възприемат такъв вид движение. То е характерно с форсиране на автомобила, на двигателя му, дим от задните колела, не характерно движение на придвижение в завоя, не с предната част на автомобила, а косо, дори с страничната част към вратите. Ако отидем и на въпроса, а какви са рисковете за самия шофьор, изпълняващ подобни маневри? За рисковете са големи за претърпяване на пътно-транспортно произшествие, за автомобила ускорено износване на цялото задвижване на автомобила, плюс гумите, пътната инфраструктура изключително много се наранява, асфалтовата настилка от това буксуване на гумите. Изключително голяма. Понеже с вас си говорихме преди нашето включване, че вие сте и автоексперт към съда. Случва ли се често да правите експертизи след подобни изпълнения?
Случва се, но не в пътища в населено място. По-скоро са характерни за пътища извън населено място. Повечето от водачите са го допуснали неволно. Този вид движение в населено място не е неволно движение. Разбирам. Нека да кажем и още нещо за нашите зрители, че искахме да поканим и представител на пътна полиция, именно за да можем да обсъдим и въпросите, които не са от компетенцията на господин Костадинов, как се наказва подобно изпълнение в градски условия. Но тъй като днес в Русе се провежда празник на пожарната, 140 години навършва днес Русенската пожарна, освен това пътните полиция и се подготвят и за първия учебен ден. Та поради тази причина не успяха да изпратят техен представител, с който да коментираме и това, но пък вие започнахте, че всъщност има вече санкции, които се налагат по този начин. И когато предоставим клипа на него, ясно се вижда и регистрационния номер и предполагам, че по този начин пътната полиция би могла да реагира спрямо този шофьор. Да, софийския пример. След празника това да го направят. След като отпразнуваме, каквото има за празнуване, да осигурим безопасността, да, на децата за първия учебен ден с бърза санкция към този водач. Софийския пример за санкция, една година без книжка и 3000 лева глоба. Чакаме да видим дали в Русе властите ще реагират.